Здравейте, уважаеми зрители на Спортал TV, читатели на Спортал БГ. Разговарям с футболиста на румънския Сепси Стефан Велев. Здравей, благодаря ти, че отделяш от времето си от нас. Първо да кажа, че ти си в Румъния, не се прибра в България за тази криза, която настана в глобален мащаб. Как се чувстваш? Да, здравей на теб, здравей на всички зрители. Да, тук съм си, защото още като се получи това извънредно положение, така от отбора ни помолиха, по-скоро ни забраниха да не пътуваме никой от отбора, да не пътува по страните си, откъдето е, и така останахме. Добре съм, добре се чувствам, липсва ми футбола, липсва ми да излизам така да си практикувам, но това е за сега, няма как. С теб, като се оговаряхме за интервюто, ти спомена, че имате изготвена програма, тренирате в къщи всеки ден. Разкажи какво включва тя, какви са упражненията? Да, правиме така всяка сутрин към 11 часа, правиме онлайн с кондиционен ни треньор, чрез една програма, всички от отбора. Ми включва общо взето един ден правиме за долна част за крака, на другия ден правиме за горна част за ръце, нали, и коремни мускули. Общо взето с ластици, които са така доста добре и доста упражнения интересни са, но не е като да си в футбола, да си практикуваш с топка и така навънка. Стоиме си по къщите, сега някои от отбора имат къщи и са в двор и им е приятно, но така на мене лично не ми е много комфортно, но няма как. Поне правиме нещо, практикуваме. Така е, да. Каква е ситуацията? Можеш ли да кажеш в Румъния, кога се очаква да страната да излезе от това извънредно положение? Съответно, вие знаете ли кога ще започнете да тренирате нормално? Доколкото знам, извънредното положение, както в България до 15 май, така е до последно, но винаги има едно но, може да се удължи това извънредно положение. Да се надяваме да не се удължава, но все пак да подчертая, че тук случаите са много повече от България и ще видим какво ще се получи. Относно нашите тренировки, няколко пъти се опитаха да организират треньорите и така става, който е в клуба, да почнем индивидуално. Не се получи на няколко пъти, но сега за понеделник мислиме, че вече на групи ще почнем леко по леко да потренирваме, но ще видим. Не е на 100% сигурно. Чакат и разрешение от съответните органи на реда и така чрез документи да почнем на групи. Естествено на групи всичко, да няма струпване на хора. Така ние имаме условия, които позволяват повече футболисти да тренират, защото имаме към три терена, които са така на нашата база. И доколкото мисля, така по 4 човека на терен, на всеки ъгъл. Там не знам как ще се тренира, но обмислят го този вариант да тренирам индивидуално. Ами най-вероятно ще може да го направите, тъй като в Австрия вече е позволено по 6 човека на 2 метра един от друг, без да се здрависват, без да се прегръщат. Нещо подобно предполагам, че ще започне да. Масово. Добре, ти в Сепси имаш съотборник българин. Ради Димитров също играе с теб. Там бившият футболист на Славия, на Левски. Точно така. Каква е ситуацията с него? Предполагам, че и той е в твоето положение. Разкажи малко и за него. В абсолютно същата ситуация. Ние сме през два блока, тук в един квартал сме заедно. Не сме се виждали. Не се срещаме. Той също не излиза от вкъщи. Така семейството се пазва, защото все пак има и той дете. Предпазливи сме, общо взето да почти всеки ден се чуваме и нали, тренираме заедно онлайн, така че то е същата ситуация, неприятно е, как да се кажем така, не ни е много комфортно, защото сме свикнали да практикуваме това всеки ден, въобще това в моя, откакто аз съм футболист, може би това ми е най-дългата почивка, която, но и може би най-неприятната, но няма как, трябва да съобразяваме.
стискаме зъби и така. Трябва да продължим и да се надяваме, че скоро ще се завърнем да тренираме. Колко време направи ти вече в Сепси? Можеш ли да разкажеш, така да направиш някакво сравнение? Румънския футбол, българския, съответно като класа твоя отбор, с кой можеш да го сравниш от България? Ми, 2 години вече ще направя лятото. Така, мога да потвърда, че миналата година беше по-силно първенството като ниво. Това си е лично мое мнение. Може би защото така тази година, още миналата година имаше едно правило, което футболист до 21 години румънец трябва да играе 90 минути. Ако се смени, трябва да влезне друг на негово място. Един трябва да завърши двубоя. Но тази година приеха да са двама и така мисля, че много от футболистите не са готови за това ниво и мисля, че нивото спадна. Това си е чисто мое мнение, но така като много е равностойно първенството до последно и така е направено, че до последно, понеже втората част от сезона режат точките на половина и общо взето пак става битката от начало. И за изпадане, и за шампион. Така че доста интересно от такава гледна точка, но да сравнявам с кой отбор, няма как да сравнявам. Не знам, не мога да преценя, но не е лошо първенството. Гледам и българско първенство. Аз винаги съм твърдял, че българско първенство не е чак толкова лошо, колкото много хора говорят. Така че това е моето мнение. Има добри отбори тук, стабилни отбори, които един куш е може би на нивото на Лудогорец. Също играят в Европа и така се направиха на нали, хубави резултати, което е добре. Но общо взето другите отбори са на горе-долу на същия, на един кантар са. Добре, да те попитам тогава и нещо друго. Ти си чужденец в Румъния, с няколко сте, освен теб, Ради Димитров, за който споменах, сигурно има още няколко момчета. На повечето места, включително в България, вече се заговори, че чужденците заради кризата ще бъдат освободени. Говори се за намаляване на заплатите. Кажи в себе си какво е, какво се случва. Имаш ли уверението, че ще останеш в отбора и съответно как седи въпроса с заплатите? Така, точно това тук идва големия проблем според мен и в Румъния. Доста от отборите според мен може да отидат да банкротират, да фалират. Други отбори, така, нашия отбор, специално за нашия отбор, има една финансова стабилност, което е добре. От Унгария се влагат пари тук в отбора и има, но за тези 3 месеца ръководството реши за април, май и юни да бъдем намалени с 50% заплатите, което не е много добре, защото много хора, много легенди тук в Румъния по телевизията казаха, бивши футболисти и така нататък, че малко лошо стана за футболистите, защото много, много клубове злоупотребиха с това нещо и са засегнати футболистите. Но ние трябва да се съгласим с това нещо и няма какво да направим в крайна сметка. Защото тук в Румъния приеха един закон, който е доста неприятен за футболистите. В тази извънредна ситуация клубовете могат не знам как да го кажа, дали да спрат договора или да те сложат като безработен. И да получаваш минимална заплата, което това въобще никой футболист може би не би се съгласил и за така малко извиват ръцете на футболистите с по взаимно съгласие предлагат дали 50%, дали има и по-зле случаи от нас, така чувам други клубове, има с година напред на 50%. Има други, които при евентуално класиране в Европа и така нататък и така нататък. При нас е само за 3 месеца. Лошото от моята страна, че договора ми приключва лятото. Така говорихме, но
и те още не са сигурни какво ще се случи, защото те не са ясни с ситуацията каква ще е. Но най-вероятно, може би няма да се продължи моя договор, но тогава ти за какво мислиш? Мислил ли си за вариант в България или някой друг отбор от Румъния? Честно да ти кажа, не съм обмислил. По-скоро да искам да някъде в чужбина да остана. Дали ще е в Румъния, не знам. Защото виждам, че ситуацията тук също не е много добре, с, както казах, с много клубове. И само времето ще покаже. Надявам се да продължа в някакъв чужбина. Ако не, някой клуб от България също прояви интерес и мен ме удовлетворява това нещо, с удоволствие бих се завърнал в България. Добре, да поговорим тогава за България. Ти си играл в няколко клуба, но ще те върна към два конкретни, Левски и Локомотив Пловдив. Тези два тима ще се изправят на полуфиналите за Купата на България. Каква е твоята прогноза? Кой ще излезе крайния победител от този двубой? И съответно да те помоля да направиш така малко анализ и на Локомотив Пловдив, и на Левски, тъй като Локомотив Пловдив през последните години много израсна, спечели Купата на България, докато пък Левски е като че ли на обратно. Слаби резултати, феновете не са доволни, сега финансови проблеми. Точно така. Да, интересен двубой ще със сигурност. Ако се играе, не знам какво, да, това е ще така, се, да. Да, какво ще се реши. Дано да се поднови шампионата. Общо взето, така, имам си своите симпатии към Локомотив, защото изкарах една хубава, прекрасна година. Имам си своите симпатии към Левски. Там съм бил 2 години и половина. Имал съм хубави моменти, имал съм и лоши, но навсякъде така. Нямам пристрастия. Така, както ти каза, Локомотив може би е в по-добра позиция, защото клуба спечели купата, така мисля, че показа доста добри игри. През минали се, дори през този малко към края, така бяха им спадна нивото, но мисля, че ако продължат така, ще са добре, но сега не знам как ще в цялата тази ситуация, как ще отбора, в какво състояние, както и за тях, така и за Левски. Никой нищо не знае. Определено ще е интересно. За Левски ситуацията е доста, доста сложна според мен, защото, както ти каза, финансовата криза, която настигна отбора, която, нали, аз съм казал и преди, че е справа на всички фенове, които обичат клуба, така се прави, които подпомогнаха за клуба и продължават да помагат, и такива благодетели, които дават толкова много пари за Левски. Това показва, че има левкари, че обичат този клуб и го правят за клуба. Сега не съм аз човека, който коментирам играта на Левски. Да, определено на мен лично не ми допадат и резултатите, и играта, но има си ръководни фактори, те да си преценят. Има си футболисти, това е отбора, така са преценили. Може би на края на годината ще се види дали отбора, ако да речем вземе купата, значи е успешно годината и така. Но на мен лично не ми харесва много, но това е мое мнение. Добре, беше доста изчерпателен. Може би за финал ти самия нещо, ако искаш да допълниш. Ми няма какво да допълна. Надявам се това нещо да отмине, този коронавирус да отмине възможно най-бързо. Всички да сме живи и здрави, така да има по-малко случаи. Да се пазиме, защото все пак ние сме хора, аз ако се паза, аз предпазвам теб. И така, то е една верига, която трябва да спазваме. Ако един не го спазва, лошо, но винаги е имало такива хора. Надяваме се да така, разума да наделее и да слушаме каквото ни се казва. До сега не сме изпадали в такава ситуация, нито един от нас, но трябва заедно да излезем от тази ситуация, защото виждате много и икономиката не е на добре и много хора губят работата си, което не е на добре. Трябва колкото може по-бързо да се оправим от тази ситуация. Най-важното е да сме живи и здрави и да
се подкрепяме близките и така. Това е моето. И много да се надяваме скоро да се радваме отново на футбол. Дано, дано. Все пак това е твоята професия, така си изкарваш хляба и за теб и за семейството. Така че успех ти желая и до нови срещи. Всичко най-добро. Благодаря много. Успех.